Тръгнахме си. От битачето си тръгнахме. Се изнасяме нагоре. Час и половина ги направихме някъде. Разходка. Нищо особено. Купих един Huawei, вземах за 10 лева. Потрошен целия леш мазало. Доста лошо състояние, ама се надявам, гледам, че не е отварян. Бая са го начупили, ама се надявам да е читав. Да го възстановим. Не е лош. Като цяло, като модел не е лош. Надявам се да оцелиме на такова. На покупка, както се вика. Аз почти нищо нямаше да взема, абсолютно нищо. Обиколих целия битак и пълна скръп. Само строшеняти, само стари модели, боклуци до боклуци, нищо. Абсолютно нещо. И баш накрая викам, ще си тръгна и нищо няма да взема. И накрая се натъкнах на този Huawei. Викам, дай ще го взема него. Колкото да не съм без хич. Да не си тръгна празен. Така и направихме, не. Може да е едно нещо, ама не сме без хич. Сега къде не съм ги дал 10 лева. Пък не се знае, може да е скъпичък модела. Да го възстановим, да го направим, ще му вземем цена. Защо пък не? Там гледам, имаше едно колело, го продаваха за... То не беха 8 бона, то не знам какво беха, сега паднали на 2 и нещо. Мисля да му кажам, ако го дадеш за 1500, може някой да ти го даде, да ти го взема, ама иначе забрани. С тия цени се самозабравиха си тия. Те си мислят, че ще им се случат нещата. 8 бона, 7 ли беше 8 бона, искаше от не знам колко седмица седи, никой не го купува, накрая отидели на 2200, чакал някакъв да го вземе да изтегли пари. Я го вземе, я не. Ако го видя другата седмица същото колело, значи забран. Повече от 1000 лева няма кой да му даде. Точно, даже 1000 лева са му много. 500-800 лева може да стане. Тия 2 и нещо да си ги избият от главата, те от 2 и нещо върват не откраднат. Върват за 2 и нещо. 2,4 моето и съм го вземал от магазин, пък сега са на... В момента моето колело струва около 1700 лева. Знаеш кога ще ти дава 2 и нещо. Забрали, трябва да го пуснат много ефтино, да го вземе някой, иначе нема стане. Аз като гледам и километраж, нема, те са го ошмолили, нема такова. Доста работи нема май. Че това дето го искаш, нема да се случи, ама това мангала просто той си мисли, че като струва магазина, не знам си колко си, той там мога му вземе цената. Глуп си то се не знае, що има по него, къде е повредено. Защото почти
доста е голям процента на нещата, които са повредени. Те затова гледат там да се излъжат. Като си казват работи, баби на тръкина работи. Нищо не работи, 90% от нещата са леши. Всичко е с някаква повреда, някакви пълни боклуци се продават. Абсолютни боклуци. Почти нищо средство не има там. То зависи кой какво си търси, ама лично за мен въобще не си заслужава. Отнема и на къде днеска го вземах и аре пак горе-долу бил телефона и не си нищо. 1 лев не дам за нищо. А пък има достатъчно неща има. Чак колко се не са ми нагоре. Ние сме. Такива неща, какво да ви кажа, всеки си има различно търсене, различно мнение. Нордона, гледам, събират трашляци, боклуци, купуват, аз не знам, може би реномето ми е друго. Предпочитам нови неща, отколкото там да си купа по отношение на дрехи и на такива неща. Не бих си купил каквото и да било там. Електроника, да, но иначе други работи много редко. Зависи какво ми трябва, пак аз ще ви кажа, май всичко си имам. Просто не ми липсва нищо. Достатъчно боклуци имам, достатъчно неща имам да си правя. Занимавки колкото искаш. Ма той го прави така колкото. Да се раздвижам, да не седа и много вкъщи. Пак е хубаво понекога така. Бройчица като излезе да вземеш на далавера. Сега като ги погледнеш 10 лева не са нищо. Тя батерията му е поне 20-30 лева вътре. Само батерията, да не говорим за другите части. Другите части са още повече. Ако платката е здрава, няма проблеми, от нея може да се изкарат пари. Долу имаш захранваща платка, също може да се извади от него. И вече копченца, слотове за сим карта и такива неща. В общи линии това е, няма какво да извадиш от него. Другото е леш, корпуса е леш, задния капак е леш, дисплея е леш. Няма какво да извадиш от тях. Но батерия, платка, дребни неща, такива частички, нещо, камери, пилна и мога да си извадя. Но аз смятам да го възстановя, за да му взема по-голяма цена. Това ми е целта. По принцип, взимам ги ефтини, възстановявам ги и вече са на съвсем друго ниво. Вече един телефон, като има, се казва нов вид, е съвсем друго. И цената може да му качиш и всичко. Сега ти си го пускаш втора употреба, няма да го пускаш, че е нов, естествено, ама цената му става друга, все пак това е целта на занятието. Да инвестираш малко и да спечелиш повече. Като навсекъде, като на всеки един бизнес, бих казал. Всичко е на този принцип.
Да вложиш малко и да спечелиш повече. И това е, само въпрос е да имаш мерак и време да се занимаваш, иначе има хлеб от тия работи, не е казано, че няма смисъл. Има смисъл, всеко едно нещо има смисъл. Малко или много има смисъл. И като имаш желание, нещата се случват. Но е трудно, по принцип е трудно, с продажбата е трудно. Вече така се наводни пазара, че не знам и аз. Питам се да намеря смисъл. Пък не знам, може да се случат, може да потръгнат нещата. Нищо се не знае. Надявам се да се раздвижат. Преди, може би там ми е грешката, преди много наблегах на стари телефони, доста стари телефони с копчетата и сега имам и от новите, да малко да смениме тактиката. Вече залагаме само на новите. Защото ние я ги продадеш боклуци, а не. Трудна работа и всичко е много относителна работа с тия неща. Ой, извинявам се. Няма си. Спите с тия телефони, спите. Ще я бутнеш да има майка и да има. Дата заспала за средището спрела. Ми мръдни себе да има майка. Тия такива са като зомбита са. Зомбирани са всичките с тия телефони. Ходят като, не знам, като ударен. И аз мислех, че няма да тръгна, викам, ще мина. В последния момент тръгна. За втори път ми се случва вече да съм на кантар да бутнем жена. Хубаво, че спрех. Но и тя се стресна. И такива са, няма културата на него, не му пука къде е застанал. Иначе ти правят забележка, що не си навел алеята. Защо не си слизал от колелото и да буташ колелото по пешеходната пътека? А вие какво правите на вел алеята, да ви питам сега? Какво правите такива, като не е на вел алеята? Поне са много отворени. На всичките знаете да шляпате глупости, ама иначе не се виждате от другата страна. Какво прави сега на вел алеята? Застанава и си роби в телефона. Хубаво, че няма буднах жената. Си изкара си акъла, си го изкара. Какво правите? После ще ми държат сметка на мен, аз как да си карам колелото. Айде бе. Все едно аз да му кажа на него той как да си кара колата. И същата работа е. Айде бе, изнасям се. Си! Пак спре некой. Дадоха ми път. Има и разборни хора, има и човечни, има и свещни. Ама са малко ми се струва. Не всички са буклуци от този град, ама повечето за нищо не стават. Има и хора. Аз затова всеки път дигам ръка и благодаря. Просто нищо не ти коства.
Човека е направил жест, на тебе няма да ти стане нищо. Не имам благодаря да кажеш. Ей, тук чекайте, ми изчека се само. Сега ме засече. Айде, тук сме до след малко.